Здравейте всички от YouTube, аз съм CrazyNoob24. Това не знам точно дали е епизод, но ако е епизод, да се каже, че е втори епизод. И само искам да ви кажа, че имах проблем с втория епизод на Minecraft Perfect Survival. И сега ще ви покажа какво направих. Не съм направил много, но какво направих докато снимах клипа, който се развали. Ето, направих си ферма за пшеница. Така. Ходих до равина, събрах бая кол, обаче се обърках и направих 3 стака с торчови. Половината ги изхабих. Така, друго, намерих айрон. Направих си брадва и да, брадва си направих. Изпеках си уния пържоли. Сега си изпека рао чикана. Така. Друго, какво съм направил? Явно нищо. И аз това направих, докато снимах ония тъпия клип, дето се развали направо, много се нервя. И убих доста монстъри, защото те се пред къща ми седят и ме чакат. Убих 5-6 скелета и бая бон събрах. 10 бон ли колко имам. Да, 10 бон. И направих си 2 кофи. И сега се направя още една гъбена супа. Секунда. Още една гъбена супа направо. Така. И да. И ето, направих се още една. Сега имам 5 гъбени супи. И така. Събрах много паежна също. Дърво хоре да събера. И това. Убих 2 овце. И да, това е. Съжалявам много за клипа, но не можа да направя нищо по въпроса. И затова чао и ще се видим в третия епизод.